Добър вечер, уважаеми гости, скъпа Лили, след това ведро изпълнение, много сме радостни, че присъстваме, да погледнем с 130 години назад в 1300 годишната си, да знаем, че пробуждаща се България преживява различни аспекти на своя духовен път и зад нея виждаме огромна плеяда от личности, ярки, големи личности, в които Петър Димков свети със своята собствена светлина. Подобно на своя духовен учител, Петър Дънов, Димков идва с мисия. Той идва за да лекува душата и тялото на този народ. Той работи с най-финната субстанция – живота. Ако се дадем сметка за неговите десетки, стотици, хиляди, десетки хиляди излекувани пациенти, ще разберем огромната роля на този човек, който оставя такава незалечима следа. Трудно може да се каже в периодите, които ние познаваме, къде отива мисълта, когато ние се опитваме да спомним историческата памет, културните събития, различните пластове. Навсякъде Димков оставя ярка следа. Ако си представим, че неговият учител Петър Дънов, всъщност в родовата ни памет оставя като учителят с главни букви, днес ние ще запомним Петър Димков като лечител. Благодаря. Аз не съм имала привилегията да познавам Петър Димков, но познавам и смея да кажа, че съм приятелка на Лили, която когато каже татко ми, ме пренася в едно поле, в един свят на необикновеното. Много пъти съм си мислила защо точно Левски е апостола и живее в сърцето на всеки българин. Много са революционерите, които са дали живота си. Защо Ванга е пророчицата и всеки се доверява без да разсъждава. Защо Петър Димков е лечителят и всеки е уютно, му става уютно, когато чуе думите му. Докато един ден прочетох в една беседа, учителя казва така: когато една душа изработи една добродетел, преди да си замине от този свят, тя оставя в съкровищницата и всички, които идват след нея, се ползват от тази добродетел. Така си обясних как тези посланници на светлината от голямото братство пълнят съкровищницата със светлина и ние имаме щастието да гребем с шепи от нея, защото забързани в материалните си тела и гледайки вторачени в този живот на обикновеното, сме забравили, че сме светлина. Ще си позволя да разкажа един случай преди няколко години, три пъти. Едно и също нещо. Звъни ми телефона, моя приятелка се обажда и казва: знаеш ли, вчера гледах интервю с дъщерята на Петър Дънов. Няма как да си гледала интервю с дъщерята на Петър Дънов, защото той нито е имал дъщеря, нито жена. Не, гледах интервю с дъщеря на Петър Дънов, много хубаво говори, много интересна жена. Към си от медии вече полудяха. Колкото аз съм дъщеря на Далай Лама, толкова сигурно, ако кажа, сигурно ще има интервю и с мене. И тя казва: как можеш да говориш така, жената е изключителна художничка, толкова говори. И аз казвам: стоп, има грешка, не е Петър Дънов, а Петър Димков. Два пъти ми се случи след това същото, но вече беше отработено движението. Не е грешката в имената, в близостта на имената. Не защото единия се казва Петър Димков, а другия Петър Дънов и си приличат. Приличат си по светлината. Тази светлина, която те носят, и ако учителя е светлината, самата светлина, то неговия ученик е втъкал тази светлина в живота си. Защото с абсолютно безкорисното си служене в целия си живот, дали за свободата на България, дали за здравето на българите, дали да опази нашите светини, той само е носил светлина. А Лили ни я дарява чрез картините си. Благодаря ви.